Здравейте хора, добре дошли в моя канал Вити Локи. И днес ще отваряме Лабубо. Обаче този път няма да е путкаво. Вижте какви може да ми се паднат опции. Аз много искам да ми се падне това в консервата или това, което тренирам. И вътре опитвам, че има нещо твърдо и идват с картичка. И не са пухкави, затова нека да го отворим. Вие ще видите първи, а не аз. Ето. Не знам дали е с лицето към вас. А не. Отварям очи. Това е супер кют. Не знам, няма го. Те идват с няколко картички. Това, което аз исках. Ето ги картичките. Камък, ножица, хартия. Много са яки. Отзад с такова. И чао! Натиснете лайк бутона, абонирайте се за канала и чао!